на масажора. Преди обяд, след обяд, кимен на масажора, кимен на килима, на второ сърце и тъйно нататък. Моите работи почнаха да се подобряват. Направих 120-та процедура. В 120-та процедура аз получих такова голямо облегчение, че и стана с мене чудо. Нов човек. Чудо стана с мене. Аз изхвърлих всички токсини от тялото си. За 10 месеца, даже и в дома, като бях повече, значи било към година, от 96 кг аз паднах на 80. 16 кг спаднах. И така, моите болки стихнаха. Почнах да получавам не висока захар, а ниска захар. При тая ниска захар почва да ми самай главата, почвам да се изпотявам, почвам да се изморявам, да не мога да вървя и т.н. Какво да правя? Взимах хапчета. За 100 лева взимах медикаменти, лекарства от аптеката за високо кръвно, за уросяване, за диабета, по 2, по 3 и т.н. 14 хапчета се събираха на ден. Казвам, почна отидах на лекар, лекара какво ми казах? Ами, когато получиш такова нещо, ще взимаш по една бомбонка или нещо друго, ще носиш винаги в себе си и т.н. Те бомбонките ги няма вече от мене, в джоба и работите за 5-6 минути ще додат на себе си. Казвам, аз дето ще взимам бомбонка и т.н. Не мога ли да примахна хапчето? Примахнах това хапче за диабета, диаприл, примахнах хапчето и работите се поуспокоиха. Отидах пак втори път на лекар, приказвам праетрон и лекара специалист ме пита, ти колко пъти се храниш на ден? Казвам, 3 пъти се храниш на ден. Не, казва, няма да се храниш, казва 3 пъти. И колко пъти да се храниш? Ще се храниш 6 пъти. Идеш същата храна, която я храниш, която се храниш, количеството ще бъде същото, обаче ще го вземаш на 6 пъти, за да може да се разпредели захарта в организма, в кръвта. Направих с работа, оправих се. Постепенно махнах за кръвното и всички хапчета ги прекратих. Стана 3 години, а аз моята пенсия я повиших с 100 лева. Не с 10 лева. С 100 лева повиших пенсия. И малко додах на себе си. След такова. И здравето ми се възстанови. Можех вече да поема някаква работа да работя. Защото преди това, когато още не бях дошъл в Нугабес, когато взема да работя нещо, аз съм човек, който искам да се занимавам с нещо. С каквото мога. С всичко сега вече не мога, обаче с каквото мога да се занимавам. Правях кофраж на външните стени на двора, оградах двора с битова ограда. Битова ограда и правих кофраж. Детето беше някъде на 4-5 годинки. То с мене, лятно време, с мене, дядо и аз искам тесла. Направих му тесла, той чука гвозди и аз чукам правя стром. Хубаво ума, аз като взема нещо, забравям гвоздите къде са. Забравям теслата къде е. Теслата пред мене, гледам, въображението не може да се измени, че това е теслата. И детето ме пита, дядо, какво търсиш? Казвам, теслата бе, дядо. Къде бе, дядо? Къде е тук? Да. Бях стигнал до такова положение, бях стигнал. И така, постепенно аз се възобнових. Болка нямам. Абсолютно стана 3 години, хрема не ме е хванало.
работи станаха с мене, изсипах се, понеже не можех да се преценя на колко години съм и какви ми са силите. Дигнах там нещо, стана тая работа, отидах на лекар, рязаха ме там, оправиха ме, сложиха платно, всичките работи дойдоха на мястото. И така, аз сега нямам никаква болка. Благодарение на Нуга Бек. Нуга Бек, това е някакво много изумително лечение на 21 век. Вие сте щастливи и ще бъдете още по-щастливи, щом сте дошли в салона на Нуга Бек. Пожелавам ви на всички, които сте тук и които ще дойдат, да могат да получат това, за което са дошли.